Здравейте, приятели! Да направим едно бързо минаване по новоотворения булевард Рожен на днешния 29 декември 2025 година, 15:35 София, и в момента сме на Стоков базар Илиянци. Клати ужасно много на старата част на Рожен, но скоро ще стъпим на новия асфалт и дано да не клати толкова много. Това ще е най-вероятно последното видео за тази година. Не, че съм бил много активен, но все пак. Така че пожелавам ви всичко най-добро. Ето го и новия булевард. Стъпихме на новия асфалт. Всичко е отворено и функциониращо. Виждате отдясно локалното движение, локалното платно. Ето трамвай 12, който вече си ходи до поредовния маршрут до колелото в трябва Илиянци, малко преди А6, бившата скорост на тангента. Сега тук сме спрели на светофара на пожарната. Идеята на този светофар, предполагам, че е да има възможност за пешеходно пресичане, както и да се дава приоритет на излизането на пожарната в случай, че има такава нужда, пази Боже. Но мисля, че нагоре имаме максимум още един светофар преди връзката с магистралата. Ще видим. Не съм минал откакто официално отворено движението. Добре изглежда. Това какво беше сега? Полицията снима. Няма да репортувам в Waze, защото сега не мога толкова много неща да правя едновременно. Лъскава контактна мрежа, поне аз така я виждам, надявам се на видеото да лъщи. Както виждате отляво дебела мантинела, дебела и висока, за да не се изкушават хората да пресичат. Тук така или иначе не би трябвало да има много пресичащ трафик, евентуално заради спирките на трамвая. Всъщност основно заради това би имало пресичащи. Ето този следващ светофар. И мисля, че по-нататък вече няма светофари, директно излизаме на светофара на А6. Доста натоварено движение днес в София, въпреки че е понеделник, много почивни дни. Хората не са заминали никъде. Ето сега тук това е колелото на трамваите. Да, всъщност имаме още един светофар преди края на булевард Рожен нов, както е известен. Доста добре, доста по-добре от преди всъщност старата част на Рожен си остана, тя ще се ползва за локални нужди, но честно казано доста добре се пътува. За съжаление от Надлез Надежда до Стоков базар Илиянци състоянието на Рожен е ужасно и искрено се надявам Столична община да намери някакви пари и да вземе да го поправи, поне да го преасфалтира. Доколкото си спомням по нещата, които съм чел и чувал, има такъв проект, сега вече дали са намерени пари, отделен въпрос. Тук отдясно мисля, че ще има един голям търговски център. Сега аз завивам надясно посока Ботевградско шосе, но ето това е крайния светофар на булевард Рожен, откъдето вече движението се разпределя към А6 и Требич и естествено тук локалните платна. Хайде сега ние да си направим десния завой, да си се изнесем нагоре към А6. На вас ви пожелавам весели празници, не се поддавайте по истерията да си обменяте левовете в евро, рано още, изчакайте 1 януари, еврата няма да свършат. Тези от вас, които са вакцинирани, остават ви последни дни живот, възползвайте се и си живейте живота без да вярвате на глупости. Бъдете здрави!